Дами и господа, току-що Олаф свърши неговата ерекция, казвам, както ти го наричайте. Неговото ке... Да. Къде е бага? Как може да ви такива фекали? Значи Да викаш микрофона, чули? една патка се научила да диша през крака, стъпнала в локва и се ударя. Човек пуска се. Два пингвина си ходили, един е се казал Стоян, другия се спазва и паднал. Мога ли се може? На 2 часа дет ма гони. Яла ти ги тия горе, ти ги трепа. И катерица. Това не е катерица, това е лисица, е. Надал се майката, пак мяса и ако смата. Ни мяса. Пенсионер. Яла тук е пенсионер. Алеле, мама ти деба грозна Аре, си. скате, бе! Оре, жашки бе, мама ми деба! Айво ти марат, Ти сега билет. гледаш бабата и избягва. Не ти виж, майка ти! Мама ти деба! Някой мацкова? Мама ми шеба! Бягай ти оттам! Едно Ами, вече се... да, запознай се с Станислав, момчето, което няма край на мозъчната ерекция. Мах, мах, мах! То бягай там! Едно момче, което се Ай, научил... жаба, жаба! Това е филма за едно момче, Тук което се видя. научил да диша през газа с едно. Значи тук правим реклама на Драго Сафрона. Това е Мале, много съм добър. Да, той голям сифилис. О, какво стана, бе? А, това е другото момче в ерекция. Какъв е то далак? Оле, Катерина. Да въеба в трансплантант... Мама, Иво, биология не знам как... Мама ти шеба не ме удри, че Оле, трябва син. бутуна в газа, ще Оле, иба майка. бягай ти, оле! Ко да бягам, дръж мама ти шеба. Ще еба в моралната ерозия. Оле, дали! О, Турци! Абе, майка ви идеева сардините, що ни казвате, че идват двама? Казах, Защото идват трима. По принцип не съм такъв, но в момента съм се много раздвигави, бе. Да. Изобщо. Иво, ти по принцип си разлегаван. Ти по принцип си гнява. бягай, Аз утре ще пия с къмпика, ще иба майка. А Ще мен го да. пляскаш ли? Не, на сестра ти. Мамка ти девата педас. Не, просто ще мъкне, защото българския ме... Ела, мама ти ще еба, туркинята грозна. Умри, айде ще ибам те на тебе. Уа! Яла тук. То, Трябва ти фу? ти виж това морална ерозия, е, момче. Алеле, бах тази туркиня. Да. Иво, бягай оттам. Аз до те пусна да игнайте. Иво, Happy rest in peace, майка. rest in peace. Райва, мама ти ще еба, грозна е си, филищи, ба майката, педерас. Айде, Мамо! добри. Това вика майка си. Турчин, мама ти ще еба, иди са образни. Зад ти ви под гъза, мама ти ще еба. Да, това беше Виктор, който имитира катериците в ерекция. Той имитира мама мечка как се кара на малко. Оли, как се натънах на два копие. Хай нагоре, бе. Мама е деба, ми сваля пищите с 30 см. Ай го трепиме. Какво мислиш, че правя? Че биечки ли с него? Не се съмнявам в тебе. Ми дай тук виж барона. О, мали! Мамо! Да. И право е взе барона. Какъв беше смисъл, че аз взех барона?